За втора поредна година Националният военен университет провежда военно-приложни игри. Целта е бъдещите офицери да покажат на практика това, което са научили до момента. В някои от игрите участва целият отбор и битката е отборна. Някои от задачите изискват индивидуална игра. Ние започнахме с сутринта раничко. Направихме няколко игри. В сравнение с миналата година има много нови игри, които в момента ни виждаме кое как се получава, дали се възприема добре от тях, дали показват най-доброто от себе си. За момента сме доволни от това, което предвидихме в тази годишния кръг на игрите. По време на днешните игри курсантите трябваше да изпращат криптирани съобщения, да хвърлят пластини по мишени, да скопяват част от верига на МТЛБ, както и да минират участък. Показахме знания и умения, придобити през годините, благодарение на нашите преподаватели. Самата игра сме го тренирали това само веднъж в университета и сега показахме това, което сме придобили. На учебния център зад мен представихме криптиране и декриптиране на съобщения в изображение. Също с специализиран софтуер, който е разработен с такава цел, за да може скрито да се предават съобщения от противника, с което по-лесно да преведем информацията и да избегнем получаване на такава от противника. Амбицията на Националният военен университет е военно-приложната игра от местно ниво да се превърне в национална и да се провежда между военните училища. По-голямата ни цел, както ние искаме да го постигнем това нещо, разбира се, е да бъде международна такава игра. Военно-приложна игра на международно ниво. Втория ден от игрите е предвиден поход до полигона в Беляковец, спасителна мисия, преодоляване на заразена с бойни отровни вещества местност, стрелба с пистолет Макаров и автомат Калашников.